Най-критичният момент е да събереш екип, който вярва в проекта, който живее с проекта и работи това да се случи, тогава няма какво да се провали. Когато си първия, който стартира нещо ново в страната, винаги поемаш рискове и това смятам, че беше най-големия риск, който аз и екипа поехме, да сме иноваторите на българския пазар. Проектът на Outlet Village до голяма степен създаде визията на компанията ни, да гледаме най-добре работещите концепции в света и да ги създаваме и пренасяме в България. Когато нашите партньори, бъдещи наематели в проекта, повярваха в проекта, включиха се и видяхме всички брандове, които желаехме, част от нашия проект.